Ето 3 идеи за подарък на приятелката ти, които са луксозни, но на достъпни цени. Трудно е да намериш перфектния подарък, но ние ще ти помогнем. Започваме с тези изящни обеци дърво на живота в сърце. Изработени от 14-каратово жълто злато, дървото на живота символизира мъдростта, любовта и силната връзка в семейството. Всеки нов клон означава ново начало. Тези обеци са не просто красиви, а имат и дълбок смисъл, което ги прави перфектният подарък. Цената е само 205 лева. Второто ни предложение е сребърно колие с черна сладководна перла. То впечатлява със своята елегантност и уникален дизайн. И най-хубавото е, че цената му е само 66,90. За да завършиш подаръка, добави и тези сребърни обеци с черни сладководни перли с размер 6 до 7 мм. Те притежават дълбок синьо-зеленикав цвят и са изработени от висококачествено сребро с родиево покритие, което гарантира тяхната издръжливост. Цената е само 66,90. Не чакай повече! Изненадай приятелката си с луксозен подарък на достъпна цена, защото го заслужава. Последвай Swan Pearls за още луксозни идеи и подаръци!